Здравейте, любители на паранормалните тематики! Днес ще ви разкажа една истинска история за Тъмна Борова гора, в която се случиха много странни и необясними събития. На 3 декември 2018 година аз и моите приятели играехме криеница близо до гората. Мястото беше перфектно, имаше много храсти, дървета и укрития. Играехме няколко часа спокойно и се забавлявахме, но около 21 часа и 30 минути решихме да се прибираме. Събрахме се цялата група и заедно тръгнахме надолу по пътеката, която води към главния път. Обикновено там се разделяхме и обсъждахме какво ще правим на следващия ден. Аз и мой приятел, ще го наречем Георги, вървяхме най-отзад. Другите бяха на няколко метра пред нас, смееха се, викаха и пускаха музика, а ние искахме да поговорим насаме. Докато вървяхме и си говорехме, чухме много странен звук. Звучеше като детски плач, примесен с неясни шумове, идващи от гората. Спряхме. Огледахме се. Нямаше нищо. Въпреки това продължихме, вече леко притеснени, и стигнахме до останалите. Разказахме им какво сме чули. Всички се смутиха и започнаха да се чудят какво може да има там. Тогава Георги предложи на следващата вечер да се съберем отново, всеки да вземе фенер и да проверим какво се случва в гората. Всички се съгласиха. С изключение на едно момче, Иван. Той беше много уплашен и до последно отказваше да дойде с нас. В крайна сметка обаче успяхме да му дадем кураж и да го убедим, без дори да подозираме какъв белег ще му остане за цял живот. Оговорихме се на 4 декември, в 22 часа, и се прибрахме по домовете си, развълнувани и в очакване. Втората вечер. На 4 декември 2018 година, около 21 часа и 55 минути, около 10 души се събрахме пред входа на гората. Всеки носеше фенер, освен Иван. Той беше взел кухненски нож за защита. Казахме му, че това е излишно и го накарахме да го остави. Увери ни, че го е скрил в един храст. Повярвахме му. Голяма грешка. Влязохме в гората. Разхождахме се, говорехме си, снимахме видеа. Нямаше нищо странно. Прекарахме около час в търсене и накрая седнахме да починем върху паднало дърво. Погледнах часа, беше почти 23 часа и 30 минути. Предложих да се прибираме, защото на следващия ден сме на училище, а и нищо не се беше случило. Тръгнахме към изхода, смеейки се и коментирайки колко сме се филмирали. Но всичко тепърва започваше. Изведнъж от единия край на гората се чу силен крясък. Всички замръзнахме и насочихме фенерите натам. Нямаше нищо. В същия момент зад нас се чу същия детски плач, който бяхме чули предната вечер. Обърнахме се и осветихме мястото. Видяхме малка черна котка, която мина зад едно дърво. И се превърна в черна хуманоидна сянка, стояща на 3-4 метра от нас. Иван изпища и се скри зад нас. Всички застанахме в кръг, пазейки се, а той се сви и започна да плаче от страх. Сянката започна да се движи от дърво на дърво, обикаляйки ни. И бавно се приближаваше. Георги, който беше най-адекватен, извика с пълно гърло: "Остави ни на мира!" Сянката спря. Изчезна внезапно. Поехме си дъх. И точно когато решихме, че всичко е свършило, тя се появи между нас, докосна Иван. И изчезна отново. Иван се вцепени и припадна. Усетихме ледена вълна, която премина през телата ни. Вдигнахме го и хукнахме към изхода. Останалите бягаха пред нас. До края на гората. Над нас имаше голямо, напълно здраво дърво, което падна на сантиметри от нас. Тогава аз и Георги си казахме: това беше знак. Никога повече. Истинският ужас. След като излязохме от гората, всичко утихна. Поне така си мислехме. Иван се съвзе. Дадохме му вода. Никой не говореше. И точно тогава Иван откачи. Очите му станаха тъмни. Погледът му празен. Започна да издава странни звуци и извади ножа от вътрешния джоб на якето си.
Замръзнахме. Той тръгна към едно от момчетата, което от страх го ритна, за да се защити. Аз успях да заобиколя Иван, взех ножа и го хвърлих далеч. Хванахме го. Говорехме му, че това не е той. И изведнъж той се осъзна. Но започна да говори сам. Каза ми: виждам старец с жълти очи. Говоря с него. Не го ли виждаш? После каза, че има и бяла сянка, която му помага. Че усеща нещо да се движи по тялото му. Нагоре. Надолу. Накрая каза: усещам го, движи се по цялото ми тяло. Изкреща се и повърна. След това сякаш се върна към нормалното и му олекна. След това заведохме го от тях. Разказахме всичко на баща му. Той просто каза: разбрах. Прибирайте се. Късно е. На следващия ден Иван не дойде на училище. Каза, че помни само как е влязал в гората и как се е събудил болен и изтощен. По-късно разбрахме, че баща му е имал подобни преживявания като дете. Говори се, че преди години е имало вила до гората, в която е живял злобен старец, починал при странни обстоятелства. И че духът му още броди там. Какво щеше да стане, ако бяхме останали по-дълго? Не искам да знам. Това беше първата ми паранормална история. Всичко тук са реални преживявания, но не мога да кажа и гарантирам какво е било и дали историята за дядото е истинска, но знам едно. Всичко беше реално, след този случай повече не сме стъпвали там. Ако ви беше интересно, харесайте видеото и споделете мнение или някоя история може да стане на видео. Благодаря ви, очаквайте още. До следващото видео.